Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Сега ще се спра на една тема, която повдига един от вас. Аз лично не можах да хвана точно кой задава въпроса, но така или иначе благодаря за него, защото е интересен. Въпросът е свързан с това какво означават буквите Е и Н върху автомобилите и за какво служат те, какъв ориентир са. На времето, пише автора на въпроса, имаше и други букви, които бяха поставени по автомобилите. Значи, виждате, ето тук, точно където е означението N, има един бутон, който се натиска от комисарите тогава, когато автомобилът примерно блокира на пистата и той включва на неутрална, т.е. изключва от скорост и колата би могла да бъде преместена. Ако има някакъв проблем в нея, ако пилота не е в състояние, примерно да самичък да изключи от скорост, да натисне N върху булана, това могат да направят комисарите. Що се отнася до това означение, то е по-скоро с шплент, който се изтегля и се прекъсват всички електрически системи в автомобила. Това се използва при пожар, тук също се вижда. Всички автомобили на едно и също приблизително място имат разположени тези два, как да ги кажа, бутони и прекъсвач, които просто привеждат автомобила в едно различно състояние, което се използва от комисарите. Това е emergency electrical, просто дръпва се всичко край. Няма ток, няма опасност за пилота, за комисарите, за всички останали. Това са тези означения. От много-много години се използват ли в формулата, тъй че не е нищо ново, което да е въведено през последните години. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.